Здравейте, батета, босчета и процчета. Днес ще правим това нещо, платформата. Ще довършваме. По платформата ще правим нещо, ли? И... Аз направя нещо като парзалка. Изкачва се. Може да е извършил камъка нещо. Ще дам. Аз ще дам 27. Не, качва се. Ти дам вече 51. Не се качва. Аз си дадах. Какво прави? Сигурно копай кол. Да, има кол. Видя се. Ма чакай, копай с камък, бе, тя май няма кирка. Не, има. Ох, шак да се седна при нея. Фак. Ох. Ето! Тя не пише земи. Айде, почваме. Но тук мога да го оголемим пак. Още един ред е така. Ето си цвете. Частичко. Айде, почна ли пащите? Колко големя бе, човек? Само че така. Колко е? Ето я! Да има повече пространство. Чупи то камък, че... Дарах я на мине. Мончета. Хайде, така, сега почнем, за дърво да учим. Аз имам 5. Трябва да вземем, започнем да направим. Че вземем едно дърво, за да направим пейките първо. Те са от края са обиколени цялото. След 5 купчета се слага пейка. Понямаш брадва. В първата къща има. Няма. Пак май ще учи в някаква къща. Не. Не, прибира се. 5. Аз ми трябва... Ще видиш как ще го правя обаче. Чакай сега. Вземе колкото можеш повече, защото аз взех 5 по 4, 20. Да. 30 я взел за повече. Значи колко съм взел? Чакай, нещо съм взел. Да. 10 съм взел май. 10 по 4... Не бе, остави са. Така. Ще ни трябва ето такива. Да, оградено. Такива и такива. Айде. Аз отивам. Брат? Тя също си взима дърво. До тебе ли? Чай да видя, че отдавна не съм гледал да взима дърво. Охо! Взима. Те на нея за кой? Да няма не съсипа площадката, че видиш какво ще не става повече. Ето път се убия. Тогава се разсърди. Разсърди, че аз все пак хлеба. Чакай сега. Така. Ама бат, те виж как. Те са много високи пейките, така. Така ли трябва да се? Не. Така не, абсурд, нали? Много са високи. Чипа. Ако бяхме малко по-високи. Овца. Кой ма би? Тя. Не, тя е много надалече. Кажи я се връща. Чакай, я ще кажа. Добре. Се изгуби, после и трябва да търсим. Аз си пека работите. Имам 50 дърво. 50 по 4. Много. 50 по 4 много стане, да. Никой не съм събирал толкова много дърво. Събирал съм ги. Събирал си. Такива искаш ли такива са пейките? 2 стака 46, ама има и още. Такива са пейките. 3 стака и 10. Те път не може така. Кой къде бе? Я да видя. Дидо. Кой е Дидо? Дидо е. Хора, ако гледате си Дидо, е много забавен. Просто нямате представа. Това няма е така. Пейките са много по-хубави от твоите. Напай да видя какви са.
Добре, чакай да сложа един крафтинг. От края ги почна. Добре, Аз имам такова. ама сам ще е пробно. Така се завоя, така да е пейката. Да, Не знаеш как. Да, това ще е, да. Така. Три таки, значи е така. Ние е по-добре вместо огради да направим табелки така, нали знаеш? Не, това е така. Всички са идея. С всички отстрани ще слагаме, виж. Това само махни го. Добре. Виж сега, чакай, не слагай тук. Не слагай. Искам да ти покажа едно нещо, но не знам да ще стане. Не, няма. Да, така. Така да е, ако искаш. Така, вместо такива огради, така да сложим с такива. Ти нямаш ли правя това? Не. Това по колко такива слагам. Аз те по една пейка, човек, коми това? Сложи го още едно. Добре, хайде. Айде. Аз слагам. Това е много яко така, нали? Тук не можеш. Дали по-аудио. Айде, слагай. 8 имам. Ма да не са много нарядко пейкиче. Така. Свършиха ми. Чакай ли? Още в къщата си. Аз ще открадя дърво обаче. То нямам нещо така. Искам да се влеза. Бре, само от двата края ще има пейки. Става ли? Има. Трябва ми още. Аз ще слагам факли тук да е светло. Ще включа малко зомбитата. Да има малко зомбита. Няма включам. 8, малко да е взела. Тя пък не са работи. Бале, кога го направи, бал на тебе. Така те искам. Ма така, само от тези страни повече пейки няма да има. Ма той ще по-хубаво да обикалят. Той така много пейки са насъбират. Аре, човек, моля се. Само тази платформа. Ето и вали слагаш тук. Само една пейка. Ама, че къде отчуваш така? От тази страна. Тук са влизал, тук е край да има. Да. Тук са влизал. Да. Тук се сечи, за да разрушавам. Аз ще помагам. Той тук беше помогна. Ще ми дадеш ли тия? Кои? Дай ми ги тия, дете ги си оттам. Мога ги сложа. Ето да мога вижда какво мога да направя. Ето тук. Да. Мога бе, човек, не дей. Масто ще едно. Ето е така, виж как. Само че и тия не трябва така, ще донеса още една пейка. Да, още една пейка трябва. Само една пейка още. Готово. Айде, дай. Чай още едно да се направя такова. Не ми ще остане още една, още една ще остане. Окей, отчита крафтинга. Не. Не го взи. Човек ще остане за още една. Ти си крафтинга, май. Да, що? Дай Направо го. още една, брат. Ето тук, че го стана. Каква още една? Още една пейка има за място за още една. Добре. Чакай. Дай, че как да ги сложиш. Ето където съм. Добре. И тук. Купра така е. Да, знам. Да, ето тук да направим едно. Ти нямаш такива. Да, за това.
отиде? Не да знам. Пак някъде отиде, нали? Чай да... Той ни побегна някъде иначе. Как ще намерим? Чак, последния път беше насам, бе. Мале та... Сега е. Там ника... Къде са мина там? До тебе някъде там ли е? Не. Аз последно я видях някъде на Етко да тръгва към гората. Аз се видях Към също. бялата гора. Отиваше някъде. Етко ме набратва. Я, какво ще правим? Къде е? Никаква идея нямам. Ще видим, що така има. Чакай, чух нещо. Е, това от тебе. Боже, тази да не е в магазина, е това депоите. Чай сега ще покажа на хора магазина, на хората магазина. Има още 11 минути снайпер пък. Какво ще кажеш? Да. А къде са ми тази? Аз ще направя лука. Чай даже не отговаря. Не, ако идва, ми казва, чакай, не в къщата си няма. Ще видя твоите, не. Моите няма. Не. Ама това тук е много високо. Това трябва да не е. Магазинът така с пластмас това. Да. Дай един слаб. И тук се... Ето я. До рибарското. Мале... До моста. Ето я. До платформата е. Идва към платформата. Не, ти няма да пише. Чай, тук. Тя разглежда тук какво сме правили. Дай слаб. Ето. Тя разгледа какво сме направили. Те в една къща стои, май там. Първата и ти направим. Виж как го направих. Виж. Какво е? Лука седно. И така. Чакай, не дей да правиш. Дива. Отгоре ще се седи такъв слаб. Там е. Чакай. Да, отгоре е така. Седно наистина е. Ама не така. Да, знам. Не от тази Още. Така. Ма само, че това люката е долу, там малко по-нагоре. Ама той така иначе не може Той да Shadow Fix си беше скачим. направил така в пакта, ама... Колкото по-хубаво е така. Да може да скачаме. Не. Не. Така. Ма ти... Добре, наобратно обаче. Или да случва. Какво направи? Надолу, стай сложим надолу по-хубаво. Сериозно? Долу да е по-хубаво. Да. Ай, махне ги така. Така да е обаче. От този край от другия. Ама той така, едното е пълно тук, другото пълно Защото не го сложи навътре. правилно. Ами как? Стюпи ми ги дай. Пак ще стане така. Не може така, само по една страна. Седих се как, дай. Ето. Ами хубава, смисъл, приключваме с този епизод. Може да направим там малко клип. Така. Как сме го направили? Така може. Така. Добре, айде така да стои. Така да стои. Нека бъде. Да, празалка да направим. Хубаво се виждам в следващия епизод, където ще ми покажа всичко е готово. И Да, следващия клип и чао. И хайде.